И кой каза? Петролните запаси на Венецуела. САЩ ще ги вземе всички. Това са новините от днес. Президентът е излечен в друга държава, народът остава между надежда и страх. Това не е холивудски филм, това е реалността и се случва в Венецуела. Кога? Точно сега. Години наред Николас Мадуро беше лицето на венецуелската хиперинфлация. Малко като Бойко в нашата държава. Добре, айде, там е една идея по-зле. Години наред хиперинфлация, празни магазини, милиони бежанци, обвинения в диктатура и наркодържава. И точно когато светът свикна с мисълта, че той е непробиваем и недостижим, САЩ нахлуват. Военна операция, водеща от президента Тръмп и извеждането на самия президент от страната. Говорим и за човешки права. Трябва така да дойде Тръмп и да ги изнесе и нашите всички тук от парламента да се знае. Защото напоследък покрай Нова година и празниците тук доста отихнаха нещата. Не се говори много за протести и за политика, обаче се говори как като платиш с лева и ти връщат лева, не ти връщат евро. Някой виждал ли е монетите, между другото? Аз все още не съм. Да се върнем на темата. Кой управлява Венецуела сега? Докато Мадуро е в друг съд или по-скоро в друга държава, въпросът в самата Венецуела е шокиращо прост. Кой ще управлява държавата? Кой е новия президент? На хартия вице-президента поема властта. А в реалността страната се намира в сива зона. Една част празнува края на ерата Мадуро, а другата скандира, че той все още е единствения легитимен лидер. ДПС. И наричат случилото се отвличане и инвазия заради петрол. Абе, на мен чисто си ми прилича на инвазия за петрола, но хайде, не знам коя страна да взема. Щом стана така с Венецуела, дали би могло да стане и с друга държава така? Дали утре Тръмп няма да си помисли, щом с Венецуела стана толкова лесно, защо да не преминем към Европа? Венецуела днес е на ръба, между надеждата за промяна и риска да се превърне в поле за чужди интереси и война за ресурси. А сега въпросът ми към теб. Това, което се случва, освобождение ли е? Или един опасен президент, който може да повтори абсолютно същото много близо до нас? Напиши ми долу в коментарите как ти го виждаш и дали според теб света става по-сигурен или точно обратно. Peace out!